Нямам внук в никаква болница. Ако не се налагаше, нямаше да дойда. Дори и да се налага, не искам да виждам лицето ти. Ако животът ми зависеше от това да те видя, бих се отказал от него. Внукът ти е много болен. Умира в болницата. Нямам внук в никаква болница. Ибрахим е болен от левкемия. Той трябва да се подложи на операция в рамките на 1 седмица. Иначе ще умре. Аз успях да събера малка сума, но все още ми трябва $200,000. Смятай го за дълг, който ще върна. Моля те, помогни на внука си. Сега той е мой внук. Имам внук, защото ти трябват пари. Не съм го виждал никога и изведнъж става мой внук, така ли? Фарес се опита. Млъкни! Никога не споменава името му.